Какво става тук? Пуснете ни. Смяташ да правим тях. Мисля да ги оставим наполовина на слънце и наполовина във вода. Така ще умрат. Какво? Това е ненормално! Я не пуснете от тук! Сериозно пусне! Ай. О, я. Драги. Идвам при теб! Уау! Успях да се развържа! Чакай по... Какво става тук? Пусни ме. От 20 години търсим русалки. Намерихме ги. Деми! Пусни ме, идиот такъв. Какво става? Къде я водите? Някъде, където няма да я намериш. Ей, аз не съм старчок, а психопат. Еми, ще дойда да се спася. Благодаря за помощ. Преди да се ме хванали и мен. Къде отиде русалката?